Honda CR-V 2011 година в случая. Сменяме гуми и света на таблото лампата за ниско налягане на гуми. Така, как да изчистим лампата при положение, че са напомпени 4-те? Значи дава да се дръпне ръчната и даваме на контакт. Сега, тук имаме отстрани на кормото два бутона. Info и Reset. Задържаме бутона с ай на него. Така, задържаме бутона няколко секунди и се появява това съобщение. С ай бутона еднократно преминаваме на това положение, където е лампата за налягане. Цъкваме ресета само еднократно. След това преминаваме с ай на ОК и натискаме отново ресет. Това е. И лампата, по принцип е тук долу в дясно, жълтата лампа трябва да изчезне.